Работещи в спешната помощ ще излязат на протест пред Министерството на здравеопазването и подготвят национална стачка в знак на несъгласие с политиката по увеличение на доходите в системата. Според синдикалистите, работещите в системата са излъгани с увеличението на заплатите и очакват това да се повтори с категорията труд и купоните за храна. Протест е организиран след като не беше прието предложението на Синдикат защита за диференцирано увеличение на заплатите в системата. Профсъюзите искаха най-голям ръст на доходите за шофьорите на линейки и фелшерите, но в крайна сметка беше прието увеличение от 22% за лекари, медицински сестри и парамедици. Така шофьорите на линейки ще получат най-малко увеличение, тъй като заплатите им са най-ниски. Заради това от Синдикат защита искат оставката на здравния министър Христо Хинков.